Здравейте! Това видео представя ажурна плетка с красив ромбовиден релеф. Схемата е от 3 бримки и 4 реда, които се повтарят с отместване. Изглежда много подобна на тази, ще намерите на този линк, която публикувах преди около година. Тя е основата на 2 бримки и по тази причина ромбовидната й структура е с наклон. Днешната плетка има 3 основни бримки, от което се получават тези добре центрирани ромбове. Ще използваме центрирана лицева свивка, при която от 3 бримки ще направим 2, която до сега не съм показвала във видеята си. Започваме с брой бримки, кратен на 3 и 2 крайни. Първи ред от лицевата страна. След крайната бримка работим с бримките по тройки и повтаряме. Една опакова, една лицева и една опакова. Отново. Опакова, лицева, опакова. Опакова, лицева, опакова. Плетем така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Тук повтаряме бримките от долния ред. Лицева, опакова, лицева. Лицева, опакова, лицева. Трети ред от лицевата страна. Повтаряме бримките от долния ред. Опакова, лицева, опакова. Опакова, лицева, опакова. Схемата на първия ред е същата. На четвъртия ред от опаковата страна правим тази свивка, за която ви говорих в началото. След крайната бримка имаме 3 бримки, 2 лицеви и по средата опакова. Ще направим свивка, при която ще свием опаковата и ще останат 2 лицеви. И тя ще бъде центрирана. Правиме последния начин. Сваляме първата като лицева, изплитаме лицево втората, но бримката остава на куката. Промушваме през първата бримка. След което правим лицева свивка с наклон дясно. И имаме 2 бримки, които са лицеви. И наметка. Лицева свивка с наклон вляво, без да сваляме бримката от лявата кука. Лицева свивка с наклон дясно и наметка. Свивка с наклон в ляво. Свивка с наклон дясно. Наметка. Особеността тук е, че правим 2 свивки в ляво и в дясно, при които средната бримка участва и в двете. Наметка. Следващите 4 реда повтаряме първите 4, като правим разместване. Пак работим с 3 бримки, но тук започваме с една лицева и 2 опакови. Лицева и 2 опакови. Лицева, 2 опакови.
Шести ред. От опаковата страна повтаряме бримките от долния ред, 2 лицеви и една опакова. 2 лицеви и една опакова. На седмият ред сме от лицевата страна и тук плетем последния начин. Една лицева и 2 опакови. Една лицева и 2 опакови. Повтаряме 5 ред. И 8 ред от опаковата страна. Тук плетем като в 4 ред. Имаме 3 бримки, с които ще правим свивка, но понеже сме направили отместване, то е извън схемата, плетем една лицева и наметка. И като в 4 ред. Свивка с наклон вляво, без да сваляме бримката. Свивка с наклон дясно. Наметка. Свивка с наклон вляво. Свивка с наклон дясно. Наметка. На края на реда правим свивка с наклон вляво. И крайна бримка. В заключение, тази нова ажурна плетка е идеална за летни дрехи, защото е много въздушна, полупрозрачна и мрежеста. Подходяща е и за шалове и наметки, защото опаковата й страна също има своята приятна текстура. Надявам се да намери приложение в бъдещите ви проекти и горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви здраве, вдъхновение и късмет. Плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!